5 неща, които можеш да автоматизираш с изкуствен интелект за твоя бизнес. Част първа. Представи си бъдеще, в което работата се върши сама. Ти се фокусираш върху това, на което наистина обичаш. А изкуственият интелект може да ти го даде. Ще имаш пълен контрол, максимална ефективност и много време да правиш наистина важните неща. Ето кои 5 неща можеш да автоматизираш. Отговори на често задавани въпроси. Изкуственият интелект може да отговаря на твоите клиенти и клиентски запитвания вместо теб. Денонощен чатбот. По всяко време е готов да обслужи твоите клиенти. Дори и като спиш. Анализ на клиентските настроения. Разбери как се чувстват клиентите и какво наистина искат. Приоритет на клиентските запитвания. Изкуствен интелект сортира и подрежда клиентските запитвания, за да разбереш кои са наистина важните запитвания и да отговориш първо на тях. Гласови агенти. Също като чатбот, но с глас. Можеш да приемаш обаждания или резервации, да решаваш казуси с глас или да решаваш казуси на входящи обаждане от клиенти. Напълно автоматично чрез гласов агент. Твоят бизнес може да се възползва от автоматизацията с изкуствен интелект. Свържи се с мен, за да разгледаме твоя бизнес случай, как изкуственият интелект може да помогне на твоя бизнес да порасте. Последвай ме и за още съвети за автоматизация за твоя бизнес.